млад човек на 19 години, който е вярващ, евангелист. Имате си църква. Как протичат тук мероприятията? Как ги наричате първо? Служения. Служения. Точно така. И те са примерно или 3 пъти, или 4 пъти в седмицата. 3 или 4 пъти в седмицата, да. Да, как има си определен час, значи в неделя 10 сутринта има и 6 вечерта, както навсякъде. И този седми ден, когато ние почиваме, ние го отдаваме изцяло за Господ. Защото ние през седмицата няма как да го отдадем изцяло, да се молиме, да общуваме, защото няма време. Първо работа, второ проблеми, трето грижи, всичко се натрупва едно върху друго. Ти не пушиш ли? Не. Не пиеш? Не пия. По момичета ходиш ли? Хода, не съм свещеник, разбирам. По принцип, излъгах ви с това, че не пия. Пия, когато има празници, примерно нещо. Защото не мога да кажа, че не пия. Разрешено ли? Разрешено е само, че много хора, когато пият, не знаят какво правят. А Исус като се напие, какво прави? Исус като се напие, си е много весел. Весел, весели си. Да, и обича много хумора. Имаш ли си гадже? Имам. Исус, скажи ми, как се казва твоето гадже? Каза се... О, Боже мой. Забрави името ли? Не, спомним си, като се сещам, че ще го види. Вероника. Вероника, на колко е години? 14. Исусе! Джизъс! Не мога, много е малка. Ще изчакаш малко, моля те. Аз не бързам, въобще не се... Избрал си я, тя е твоята Точно жена. така. Аз първо гледам вътрешно човека. Може би вярата така ме е научила. Как саме виждаш вътрешно мен? Вътрешно, искате ли да ви кажа по принцип каква сте вътрешно? Да. Моментално ви го казвам. Вие наистина сте жена, която обичате да се забавлявате. Но не винаги сте весела. Вие сте весела, когато сте в ефир, когато сте между приятели. Но когато останете сама, вие чувствате една лека празнота. Ако вие сега повярвате и ако искате, това се казва едно покаяние, ако повторите думи след мене, ще се почувствате много по-добре. И тази празнота, която е малко във вас, ще бъде вече изпълнена с радост. Айде, Исусе, да ми запълни сега празнотата. Какво трябва да направя? Към вас ли да се обърна? Да, заставате на колене. Чакайте, мълчете, много ми штракат. Аз малко ме болят коленете. Пък съм И ако изтопчен. наистина приемете и почувствате, Ма да седна ли? както решите. Така ми е по-удобно. Ще ви помоля да повтаряте едни неща след мене, но това ще бъде с затворени очи. Добре. И да започваме. Да почваме, айде, Исусе, давай. Ето ме, Господи, пред Тебе. Ето ме, Господи, пред Тебе. Аз те моля да ми простиш Аз те моля да ми простиш и да ме умиеш с Твоята кръв. М? И да ме умиеш с Твоята и да ме умиеш с Твоята кръв. Приеми ме такава, каквато съм. Приеми ме такава, каквато съм. И ми прости. И ми прости. Моля те, запиши името ми Моля те, запиши името ми в книгата на живота. в книгата на живота. Амин. Вече съм доста по-пречистена. Кръстосах крака. Моля? Питах дали лично продължаваме. Исус. Чувала съм нещо за някакъв ангелски език, но нищо не знам за него. Какво представлява? Аз ще ви кажа моментално какво значи този ангелски език. Значи този ангелски език, само с него ти се доближаваш при Господ. Защото нито ти знаеш какво говориш, нито другите, които са до теб. Този ангелски език при нас се нарича Святия Дух. Ти кога за първи път проговори на ангелски език? Бях на 12 години. Оплаши ли се? Какво стана? Не се оплаших, да ви кажа, се почувствах много добре, защото и започнах да плача. Защото в момента, когато получих това, аз се почувствах съвсем друг човек. Не е ли странна картинката, ако сте много хора в една стая и всички говорите на ангелски език? Отстрани някой, ако ви гледа, не е ли странно? Ще кажат, че сме или пияни, или че не сме добре. Затова то в Библията пише да се говори на ангелски език, само когато има човек да пророкува. А къде в Библията пише да се говори на ангелски език? За Святия Дух, ако говори някой с човешки или ангелски език, това е в Коринтияни, 13 глава, 1 стих. Не виждам хора, които са вярващи и прилагат всички писания в Библията, разбираш? Ето това е лошо и това ми е болно, защото мнозина църкви, дори в големия град, има такива огромни постройки и то всичко печелят зад гърба на тези, които отиват при тях. Казват си само, просто споменяват името на Исус. Казват, Исус е Господ, да, Той помага, Той прощава. И когато най-често тези евангелски църкви, те получават помощ от чужденците.
И когато им изпращат тези помощи, те си казват, аз имам много хора, аз правя това, аз правя това, включително не е така. Ти не си съгласен с това? Не, аз съм много против, дори се обръщам към тези, които се правят, че наистина проповядват. По-добре да се върнат в къщи и по-добре да си останат там, където са си, а не да лъжат хората. И аз искам да купонясвам, и аз искам да се веселя, и аз искам да си живея живот. Ако аз се чувствам добре в този свят, за народа ще бъда луд. Но ако аз се чувствам зле и ако страдам, ще кажат горкият. Аз не искам никой да казва, че съм горкия. Дигам глава нагоре и си продължавам. Какъв е въпросът ти към Господ? Би го попитал дали ще бъда спасен. Защото това е нещо, което много ме мъчи. Ако можех на това да си дам отговор, или ако той беше тук, би го попитал дали би ме спасил. А не би ли го попитал как би те спасил? Не, защото той остави в Библията си и там пише. Той вече не е казал как. Но дали би ме спасил? Това е огромен въпрос, на който не мога да намеря отговор. Това е най-голямото нещо, което би го попитал. Боже, ще ме спасиш ли?